Тържествената зала в сградата е била декорирана с 550 квадратни метра мозайки, пресъздаващи борбите на БКП за изграждането на социалистическо общество. В нея са били инсталирани най-модерните за онова време осветителни и озвучителни системи. На трите стълбища е имало композиции от бяло кристално стъкло. Само 9 години Бузлуджа е в пълния си блясък и разкош и се радва на организирани посещения и събития. С падането на режима рубинените петолъчки огасват. В продължение на 30 години изграденото е разграбено и унищожавано, но интереса към паметника не спира. Бях началник на търговски отдел в един завод тук в Казанлък. Имах 4 преводачи, един от тях. И ми каза, абе, искаш ли да ти дам едно парченце от ухото на Тодор Живков. Как бе? Те вика, поръчка си имали да изчегъртат образа на Тодор Живков. Оттам започна някъде цялата разруха. Като ходих преди една година, гледам там един трошеше. Какво правиш? Абе, вика, това искам да си взема малко от тия работа. Викам, добре, взимай, айде. Ти ми стоя строшен на всичко. Жалкият потърпеш от периода на вандализация е бил покрива. Той е бил от медна ламарина. Действително имало много хора, които са събирали части от, не само от мозайката, предполагам, а от паметника. Бях доста изненадан да чуя как дори съвременни художници са ходили да събират тесари, за да правят свои собствени мозайки. И за всеки един човек от чужбина е неразбираемо как може да се стигне до тук, как може една толкова нова сграда да е толкова разрушена. През последните 30 години Бузлуджа е сцена на социален диалог. В началото е обект на вандализъм от антикомунисти. След това идват любопитните да разгледат разрушеното. А в последно време се появяват и носталгично настроените.